Устойчивост. Думата, която описва Дензел Вашингтън повече от всеки сценарий. От млад актьор, преследващ мечти, до господар на екрана с несравнимо присъствие, той устоява и се издига. Започвайки с малки роли, Дензел премина през трудностите на първите си години в Холивуд. Неговата устойчивост бе възнаградена с Малкълм Ха, където той проправи пътя и доказа, че талантът му може да промени индустрията. С несломима сила Дензел завладя хитове като Тренировъчен ден и Огради, натрупвайки милиони. Но не всеки филм бе успешен. Някои подложиха решимостта му на изпитание. Въпреки това, неговата устойчивост надделява, движена от страст, която надхвърля славата. Устойчивост. Тя го отведе през над 65 филма. Но какво му донесе това пътешествие? Колко е спечелил Дензел Вашингтън от всяка роля? Ще разкрием числата, бюджети, бокс-офис приходи, заплати и нетно състояние през 2025 година.
Устойчивостта на Дензел Вашингтън изкува една изключителна кариера. С общи бюджети от $2 милиарда и приходи от над 4 милиарда в бокс-офиса, неговите филми не просто вдъхновиха, те завладяха света. А той, с заплати от $575 милиона, изгради нетно състояние от $300 милиона през 2025 година, доказателство за своята непоколебима житейска мисия. От триумфи в блокбъстъри до драматични шедьоври, устойчивостта винаги го е водила. Без да търси светлината на прожекторите, Дензел доказа, че истинското въздействие идва от талант, точен момент и постоянство, което феновете уважават. Истинска икона, казват, и цифрите го потвърждават. Какво според теб поддържа това наследство? Талант, правилният момент или устойчивостта? Сподели своите мисли и града си в коментарите, натисни харесване, абонирай се и включи звънчето за още невероятни истории за трайните звезди на Холивуд.